Здравейте! Днес ще ви покажа как отидах на 9-та арена. Сега ще ви покажа битката и всичко. Ще го карам вече на фричеството. Сега дойдох. Вижте каква е прекрасна направо. Вижте. Майко. Ще донейтват по 4 карти. Yes. Сега ще ви покажа битката, с която успях да ида на 9-та арена. Бата, виж! Топка! Добре. Малко музичка ще добавя. Тук до мен е брат ми. Аня, кажи нещо. Здравейте. Какво да кажа? Нищо. Сега ще им покажа битката и колко късметлийско. Беше много трудно. Много. Той ме гледа през цялото време. Да, вярно е. Тук се отчаях, защото имаше, кажете го да е, Инферно Таура на 7 левел и така ще да му отрепи хогове и всичко, което атакува къщи. Билдингс. Да, също. И Пойсън ме прецаква, защото хоби по 300 деймидж на 4-ти левел, някъде там. Малничко. Тук се отчаях доста. Тук ходя малко по нацепи. Не малко, а много. И тук си викам, че съм на път да му я взема. Малко ще му остане. Защото има майнар, ръшове и такива неща ще правя. Джиант скалита почти не го бях пускал. А все пак ме е 4-ти левел. И още 11 като сложа, 5. Да ви спечеля да не сложа. Тук му взех доста. Гледайте. Барбарите тръгнаха към тоя и тук му взех на 400 му стана таура. Даже и... Да, 400 без 20 купи. 29, айде. Да ни кажете нещо. Тук се чуди Джиант скелетън или нещо друго, ама реших така. Тук Барбари да не ми докосва изобщо колата с скелетън армиите. Тук му оставам на малко тавара. И от тук доста се изкефих в този момент. Тук пуснах лумбъра. Бях на път да му я взема. Бях настръхнал целия. Но Бата успя да победи. Да. Добре. Тук се прецаха, ама яко. Ама Бата почна да чисти и спечели. Тук много настъпнах. Виж, на 78 ми остана тавара. Край на филма. Следър. И така общо взето успях да отида на 9-та арена. Другите битки 1-0, 2-1 за мен, 1-0, 0-0, загуба. Тук също един много силен. Сега ще ви покажа най-силния, който ми спадна днеска и го бих по много странен начин. Гледайте, 10-ти левел, ама сега ще видите. Китаец супер мощния.
Може и японец, ние им знаем иероглифите. Гледайте, гледайте. Бата пуснах Райда и пусна Валкирия и спряха. Валкирия 8. Виждате ли за какво чудо става? 9 левел камони, айде малко по-слаби тук. 5 левел Уич. Това много ме изплаши. И 8 левел Валкирия. Да, и 4 левел. Гледайте, гледайте. Направо ме скъса. То да е силен, с 4 левел всички епици има. Уич 5. Гледайте. Уич, бомба, после пусна. Тук си казах, няма какво да губа. Трябва да мъча да му я взимам. И той тук се прицака, изхъби с целия еликсир. Вижте, вижте. Тук бях, доста му взех. 7-8 удара свалиха почти кулата. Той взима по 200 ламбърджака. Но той пусна защита. Тук успях да неутрализирам лава хаунда. Иначе принцесата ми бъдеше миньон хорда, пусна Хок Райдер и тя засече него и го... Освен, че тая уби миньоните. Да. Сега тук не го очаквах това много, да ги пуснем там, защото е мислил, че имам стрели или там нещо такова. Аз очаквах това за да изем колата. Ако знаете как свършва резултата, много ще се очудите, ама... Гледайте битката. Вижте, вижте, за какви ръшови става дума. Убивам му сега лъмбъра и става страшно. Вижте, вижте, вижте. Скелетчетата и всичко цепи. Ама бате, за колата. Взимам я, ама той има води, ама с доста. Но нищо не се знае никога. Това само да ви е ясно. Приятели. Тук се обърках, трябваше от другата страна да пусна женска елита. Ма е било вярно да го пусна от тази. Защото в крайна сметка отиде до колата и гръмна. Тук бях много настръхнал. Giant Skeleton там се цепи. Прави си каквото си прави. Мачах си. Тук се отчаяха много. Вижте, вижте, вижте. Вижте, вижте. Е, тук много се изплаших. Да, ама и аз. Аз много се изплаших за Африка. Добре, това беше от мен. Показвах ви 2 епични битки. Вижте ми дека, ако искате го копирайте. 4,3 кост. Еликсир, нали? Общо, принцесата ми е втори, много ми помага и всичко ми помага. Бейби дракона не е толкова слаб, както някои викат. Изобщо не е слаб. Ето. Аз още малко и ще ида в топовете. Ето вижте. Най-добрите ми карти са барберени за сега. Ще отварям Free Chest след 4 минути, но... Айде ще го отворим. През това време ще ви покажа. Тъпото е, че не знам как да го правя. Има начин, ама аз не знам. Логнало му е от македонска държава. Аз още малко и ще бъда в топовете. Ако стана по-добър де. Аз скоро няма да правя битки. Ще си купа миньора или лъмбърджак или нова легенда. Ама в клана ми пишат за сега Мирор. Аз по Мирор. Миньор, извинете. Нашия клан е много добър. Изобщо не е слаб. Вижте. На крачка сме от топ 20. На 20-то място първия име. Аз познавам първия. Имам Фейсбука, имам всичко. Той е много добър. Той е в топовете на България.
Копирал съм му дека от малкия акаунт. Малкият ми акаунт има Далок и принцеса. На първи левел и двете. И съм 7 арена, почти 8. 8 левел. Малко съм слабичък. Вижте, познавам Несито. Той също е много добър. Аз познавам много добри. И аз съм един от тях. Шегичка. Добре игра напоследък. Моите битки възможно ли е да са в топовете? Сега с какви ли мога да се падна с някакви 13 лео камони, 11 лео реари, 3 лео легенди, 6 лео епици и така нататък. След 2 минути чест. Не ми се рискува. Вижте, аз ще го карам на челенджи вече. Тук мога да спечеля доста. 2000 ще ги спечеля, ще направя на 2 победи. Добре, мисля да влизам по-често в турнаменти на приятели и всичко и оттам също да печеля. Виж ми трика, пиша някаква буква или цифра, нещо и гледам там за фри. Те ми излизат много. Вижте, например сега ще напиша D. И вижте, излизат много. Оф. Добре. Ето 2 свободни, ама са пълни. Ето, от клана едни много добри. Също някакви 9 левели, ама този е 10. И е 9 арена, бива. Ма тъпото е, че в началото трябва малко по-добър да е. След секунди отварям честа. Ох, вие се насладете на битката. Айде на тази. Щом е в TV район 9 арена, значи те е доста епична. Добре, да изгледам битката и отваряме съкровището. Брат ми ще дойде с една 2 минутки. Тъкмо да изгледам битката и той ще го отвори. Все пак е първи чест за мен на 9-та арена. Специално е. Не специално, яко. Майко, 4-ти левел. Не от най-мощните. Не, супер мощен е. В смисъл, ама тъпото е. 8 левел. Видяко. Тъпото е, че не става много по-бърз. Става същата бързина, ама повече демидж взима и повече живот има. Хелп. Колен е 10 левел. Не, 11. Виждаш ли?
Колко е да разсъща 11? Мега миньона 11. 13 левел са айспирита и... Да, и айспирита беше 13 и арчерите. Тук малко го повежда. Не малко, а много. Арчерите са 12 лева. Абе, къде 12 бе? 13? Да, 13. Сляп ли си? Ей, Бечо, сведур. Но Вижте, той решава да атакува и прави жестока грешка. Защото няма как да се защити от голема. Само ние арчери ще пуснем. Ние ще пуснем дълъг. Вижте, за какво става. Той го списва. Гледайте, това е ръж. Сега ще пусне и дълъга. Това е ясно. Вижте, 3-0, сигурен съм. Вижте. Това не е ли направо превъзходно? Това се е за голям тест. Отрепа го, нали, Аню? да! И сега ще отварям голямата съкровище. Това се казва Азис. А другия китаец дед би. Арзис? Да знаете, китайците са много мощни. Ето това ли да отварям? Най-слабото. Айде, Аню, съжалявам, това е първото. Айде. Нямам големи надежди, има пак доста пари дава. По 80, 90. Айде. Аз знам, че е 90. Добре, не е толкова лошо. Чакайте. Но, Вижте, 87 до 88. батко ми искам да спечеля ето това. Супер Magical. Ей, аз го искам, Аню. Искам да спечеля и легендарния. Аз съм го печелил. Оттам спечелих принцесата. Добре, сега ще ви кажа как печелих легендите. Първо принцеса от Крон чест. След това пак принцеса от легендарен чест. След това от фри чест миньора. И след това лъмбърджака от фри чест. Супер яко беше. Добре. Това беше от мен. До нови срещи. Чакай, искам да ви кажа нещо. Добре, айди. Давай. Но, бата иска да се старае да му спечели легендарна. Да, ма не винаги искам. Искам най-вече тия, които ги имам. Да ми станат на по-силен левел. Новите, по-точно не новите, а които ги нямам, искам ги има, не всички ще ги използвам. Използвай прибави всичките легендарни към армията си. Не е така. Няма голям... Не е хубаво. Що? Не знам. Някой път ще пробвам само на тренинг камп. Даже и ти ще пробваш. Спокойно. Има време. Като ги спечелим. Айде, Ангел. Довиждане от нас. Чао. И до нови срещи. И пак... Аз съм Стойчо Мулов и брат ми Ангел Мулов. Довиждане. Довиждане.